Здравейте! Есенно-зимният период е момента, когато много често се събираме с приятели и роднини, все за хубави поводи, надявам се. И следващата ми рецепта е специално за всички, които обичат вкусната храна. В ранните години на моята кариера представих едно ястие паста фажоле. Боб с макарони. Режисьора каза: "Фанка, стига с това, Боб. Направи вино е паржоле." Звучи доста по-съвършено. И за всички, които мислят по този вкусен начин, е тази рецепта. Министерски паржоли. От една дама, която работи в резиденцията на Тодор Живков. Забравих да питам коя от всичките, но така или иначе ястието е впечатляващо. Паржоли, кромито, пушено филе, луканка, топено сирене, краставички. Експлозия. Истинска за сетивата. Вземате паржоли. Това ястие може да го направим с свински врат и с котлет. Аз обаче котлета не го признавам. Избягвам го. Ям го само като е под формата на пастърма или в пушено състояние. Свински врат си е друга работа. Хубаво е да се начукат пържолките. Защо? За да се разкъса мускулната тъкан. Имаше потребител, който каза: "Леле, още ли има първобитни готвачи, които да начукват пържолите с чукче? Това ги изсушавало." Предполагам, че се визира моята персона и ще отговоря. Съединителната тъкан и мускулатурата, като се скъсат с чукчето, укрехотяват месото. Това е причината. Който иска да суша другите. Аз ви казвам от практиката какво знам. Това с изсушаването на пържолата зависи от готвенето, от температурата, на която се готви и ред други фактори. Изтънявам, но не много, защото пържолите ще се пекат във фурна и не трябва да стават сухи. Толкова. С 2 пликчета, не се цапа дъската, чиста работа. И посолявам. В тавата за печене сипвам малко мазнина, за да не залепнат пържолите. Тези пържоли се готвят с много лук, защото лука има съставки, които допълнително окрехотяват месото. Режа на колелца или на полумесеци, ако са много големи луковиците. Също е хубаво да не бъде много тънко нарязан лука, за да не прегори. И всичко това слагам върху пържолите. И отново поръсвам с малко сол. С нея подсилвам още повече вкуса на лука. И гвоздея, най-важното, най-добрата подправка. Виното. Вино е паржоле по министерска рецепта. Аз се спрях на розе сира Кабиле. Виното е прекрасно, с впечатляващ плодов аромат, с нотки на ранна череша, семчести червени плодове и грейпфрут. С целият този букет от аромати, пържолите ще станат фантастични. Сипваме половин чашка според големината на тавата. Под формата на фолио сложих капак на тавата. Печем на 180 градуса, докато се изпари течността. При моята фурна за около 30 минути се случва този процес. Ако ползвате котлет, полейте с малко олио или сложете парченца масло, защото е по-сух. В нашия език пържолите са два вида, казах. От врат и от котлет и в много редки случаи от бут. Към предварително затоплената фурна. Това не е всичко, тепърва започвам с останалите продукти. Нарязвам на по-едри филийки гъби. С консервирани гъби също може да се приготви. И като ги нарежа, ги запържвам с малко масло и олио. Част от продуктите ги изредих и сега остава да нарежа краставички. Махам крайчетата и режа на пръчици. Използвам краставички от туршия. В случая ми се струва, че вкусът е много по-наситен от стерилизираните.
Разбърквам гъбите, леко да се зачервят. Ясето ще се дозапече с останалите вкусни продукти и съставки. Никой не е равнодушен към изпържена с масло гъба. Посолявам в края и подправям с малко пипер. Както казах, махам фолиото и изчаквам да се позапече и лука. Най-важното е той да е мек, да не хруска, да не е твърд. Сега ще видя дали е така. Ох, какъв вкус се носи, по-скоро аромата. Яденето е готово, а тепърва предстои да се надстрои. Луканка, пушено филе, топено сирене, краставички. Първо редя гъбите. Сега слагам краставички. Върху краставичките луканка. Следва пушено филе. И накрая топено сирене. Може да е от кръглите, може и да е от триъгълничетата. Не изглежда никак зле и ще свърши добре. Връщам във формата и запичам, докато се разтопи сиренето. Хубаво е да става на 200 градуса температура, малко по-висока от тази, на която пекох пържолите. Може да пуснете и грил, горното печене. Дългоочаквания финал. Внимавайте с грил функцията, защото има опасност да прегори филето. Ако не искате това да се случи, може да го покриете с повече парченца топено сирене. Затова по-сигурният метод е горно-долно печене. Като масло. Ето, изпечено, крехко. Най-важното е, че тази съединителна тъкан се е стопила. Това е благодарение на виното, благодарение на запичането и търпението и желанието. Какво да каже човек? Може едно на здраве с розе шира от Вила Ямбол Кабиле. Вкусът е сочен, с хубава хармония и дължина, свеж финал и приятен плодов спомен. Можете да намерите това прекрасно вино в Kaufland, Avanti и други магазини на цена между 9 и 10 лева. Опитайте! Благодаря на Вила Ямбол за съдействието на това видео и ви желая вкусни мигове на трапезата. До нови срещи в нашия канал в YouTube. Довиждане!